направите. Ето, виж кметицата как се... Кои работи ти направи? Преплатите, работите. Хората вече държат на качество. Европейските средства трябва да стигнат до хората. Така, те 4 милиона и половина или колко... Доплатили ги нагло, защото ги трябва да платя. 4800! Доплатиха ли? Само са обещали. Анексираме споразумението, т.е. има договор подписан. Като се петицира Инджо, заплаща всичко на момент. Хубаво, че преведохте парите, господин. Примера осигури почти 300 милиона лева. Да знаем от кога... Него са, ако не ги е платил. Но спирах ти как работници, те един по един.